Чао! Следва Тъндърмен срещу Тъндърмен по Никелодеън. Тази седмица новата поредица на Зоки на планетата на Руби ще стане сензация. Харесайте! Усмихнете се на камерата. Пригответе се за екшън. Харесайте и се абонирайте за Зоки на планетата на Руби. Новата поредица. Тази седмица от понеделник до петък от 17 часа по Никелодеън. Тази неделя Monster High се завръща. А тази година ще ви срещне с нови ученици и нови заплахи. Но докъде ще стигнат, за да защитят своята глутница? Monster High 2. Тази неделя от 13 часа по Никелодеън. А сега рекламна пауза по Никелодеън. Търсиш решение против несъвършенствата? Пробвай новия серум Микса с салицилова киселина и ниацинамид за чувствителна кожа. Тестван под медицински контрол. Нежен към кожата, но не и към несъвършенствата. Нов серум Микса против несъвършенства. Опитай всички серуми Микса, подходящи за комбиниране срещу несъвършенства, изсушаване и тъмни петна. Микса – 100 години експерт по чувствителна кожа. Всеки път на сцената изпълнението ми трябва да е блестящо. Роклята ми също. Затова се нуждае от течен перилен препарат Бинго Кератин. Течният перилен препарат Бинго Кератин обновява дрехите и те не се износват. След всяко пране дрехите са като нови. Блестящо изпълнение с Бинго Кератин. Ная не е обикновена вафла. Тя не крие нищо, освен обичен вкус, направен с грижа и качествени съставки. Избери любимият за теб вкус и се забавлявай в приложението с добавена реалност. Престиж, ядеш сега или гориш? Чисто почиства перфектно всяко кътче от дома и убива до 99,9% от микробите. Чисто. Наистина чисто. Искаш да знаеш историята на косата ми? Животът ми понякога е доста труден. Както за мен, така и за нея. Затова и двете трябва да бъдем силни. Новите Schwarzkopf Gliss шампуани с подобрена формула ефективно почистват и подсилват структурата на косама. За 100% по-силна коса, без утежняване. Ново Schwarzkopf Gliss шампуани for every you. Синкванон Kids е пробиотик за деца във формата на неустоими мечета с вкус на бял шоколад. С силата на своите 13 пробиотични щама и цели 15 милиарда полезни бактерии, Синкванон Kids осигурява максимална грижа за здравето на детското коремче. Синкванон пробиотик шампион. В пекарна Марети приготвяме автентични брускети. От една страна с много опит и традиционна рецепта, предавана през поколения, а от друга страна с натурални подправки, прецизно изпичане и много страст. Ето защо от неовкусената страна вкусът им е а от овкусената – вау! Брускети Марети. Двете страни на вкуса и двете добри. С Рио Маре доброто хапване по италиански е лесно. Първокласна риба тон, комбинирана с висококачествен зехтин. Розова, крехка и плътна, с отличителен аромат и вкус. Ето това е нещо специално. Рибатон Рио Маре. Истинският италиански вкус. Озон става на 16 и всички са поканени. За малките сладкиши имаме детска проходилка, интерактивен детски симулатор и компактно балансирано колело. Разгледай Озон БГ за още оферти. Искаме да се наслаждавате на природата с всяка крачка, която правите. Цени започващи от 49,90. Обичам обувките и цената им. Дайхман. Искате сияйна и защитена кожа? Лореал Париж витамин С рутина против първи признаци на стареене. Уеднаквете тена с серум с чист витамин С. Защитете кожата с дневен флуид с SPF 50+. Заедно осигуряват 4 пъти по-блестяща кожа. Лореал Париж витамин С рутина против първи признаци на стареене. Защото го заслужаваме. Това беше рекламната пауза по Никелодеън.